Размисли. И това също, да. Доста добре, аз ви предлагам сега да пак да сменим темата и да отидем в изкуството. Да отидем на театър. А след като Лилия Баджиева облече мъже, включително Александър Кадиев, в рокли на сцената на театър Азарян, Явор Гърдев ги напи зад канала. Да, аз гледах представлението, заслужава си, страхотно е. Талантливите ми колеги се полюшкват в алкохолно опиянение, но само на пиеса. По пиеса, уважаеми зрители, защото така именно ли в щатния ми театър. Да, да, спокойно, те си трезви, просто го играят много добре. И в театър зад канала се състоя премиерата на спектакъла Пияните от Иван Вирипаев. И да сме наясно, както звезди се пошегува, но на сцената не се пие истински алкохол, а сок. В нормалния живот те са банкери, менеджери, модели и проститутки. Обединява ги само алкохолът на сцената на Малък градски театър зад канала. Нека зрителите да обърнат внимание. Пиесата не се казва нито пияниците, нито алкохолиците. Тези хора са пияни, може би за първи път в живота си. Те нямат необходимост да се напият, за да станат бъба и ти, като аз ще ви аз как ще се разправям с тебе. Всеки един от тях преминава през някакво пречистване и пиянството е някакво откровение, някакво прозрение. Всеки един от тези персонажи намира нещо изключително вдъхновяващо и смислено в собствения си живот и в живота наоколо. Едно от предизвикателствата пред актьорите е надуваемата сцена, на която играят. Хубавото е, че ние отново рано започнахме с тази надуваема платформа и така вече сме абсолютно свикнали с нея. Адски много помага. Без нея сигурно също ще е доста интересно, но това беше едно така наистина добро според мен решение на Никола Турманов. Особено за възрастни хора като мен е натоварващо. Имам винаги мускулна треска след това, но от друга страна пък то помага и ни спестява на актьорите усилието да се клатим и да имитираме някакви такива движения на човек загубил добра ориентация в пространството. Така че то всъщност ни помага. Актрисата Весела Бабинова влиза в образа на Марта, младо момиче, което преждевременно се отчаяло от живота. Бойко Кръстанов е Макс, банкер, който празнува ергенското си парти. И двамата са пристрастени към чашката. Аз в живота не мога да кажа, че съм стигала чак до такова пиянство, но ще видим някой път, ако се случи, мога да си открадна нещо. Това е едно от най-трудните неща, да се играе пиян. Макар ефективно, през цялото време на сцената се пие. Това е и причината спектакълът да бъде забранен за лица под 18 години. Не пиеме преди да се качим на сцената. Нещо, което аз си замислих в един момент, че може би трябваше да пробваме в репетиционния процес, да опитаме една-две репетиции, така да видим какво ще стане.